Здравейте, аз съм Красимира от Майко Мила. Днес сме се събрали да говорим по много важни теми, свързани с здравето. А на гости ни е една страхотна жена, тя се казва Мила Вачева и е директор на производството в Фитофарма. По-интересен е обаче нейният бекграунд. Тя е възпитаник на департамента по Pharmaceutical Science на университета в Салфорд и има магистърска степен по фармакогнозия. Какво значи фармакогнозия, ще ни обясни тя самата след малко. В момента Мила е основното действащо лице зад разработването на Криликсир и иновативните продукти, които проистичат от него. Криликсир е висококачествено масло от натарктически крил. С това приключвам това стъпление и ви казвам здравейте, добре дошли при нас. Моля ви, представете се и ни разкажете малко повече за фармакологията и какво значи фармакогнозия. Здравейте, благодаря за възможността да бъда при вас. Откъде да започна? Аз съм Мила Вачева и съм директор производство в Фитофарма, фирма с 25 годишна история в сферата на производство на хранителни добавки. Аз като професия съм фармацевт-формулатор и съм човекът, който не само решава кои да са активните съставки в една хранителна добавка, но и останали съставки, за да може да бъде един продукт ефективен и безопасен за потребителя на пазара. Това означава, че всичко започва от селекцията на активната субстанция, какво качество да бъде тя съответно, защото много малко от потребителите знаят, че примерно един екстракт има няколко различни качества, съответно спрямо активния компонент в него. И тук искам да отбележа, че ние имаме много опит в селектирането на високо концентрирани екстракти и суровини и съответно, които са клинично изпитани. Тук започва началото и оттам започва вече разработването на целия продукт, в който ние преценяваме какви допълнителни елементи да вложим, за да бъде продукта таргетиран за точната здравна полза, например да стигне до мозъчната функция или до черния дроб, съответно до кръвоносните съдове. Това е много прецизна работа, която обикновено се върши от мултидисциплинарен екип и се е свързана с множество проучвания. За щастие, в момента науката е доста напреднала и имаме много научно достъпни документи и информация като цяло, с които ние можем да работим, за да можем да таргетираме и селектираме правилно съставките, за да направим една ефективна и безопасна формула за потребителя на пазара. Добре, но аз пак ще се върна към фармакогнозията. Обяснете на нашата аудитория какво означава фармакогнозия. Всъщност фармакогнозията е, ако трябва да го погледнем точно, фармация на натуралните продукти. Дали са екстракти, дали са масла от, например, омега-3 като крило. Това е фармация, в която ние специално сме фокусирани, фармакогнозистите сме фокусирани върху това как всеки един компонент от дадена молекула е полезен за нашия организъм. Разбрах. Добре. По отношение на хранителните добавки, предполагам, че на всички им е много интересно, на мен със сигурност. Какво прави една хранителна добавка, хранителна добавка? Какво означава това юридически в същина? И с какво хранителни добавки са различни от лекарствата? Като разглеждаме наименованието хранителна добавка, можем да анализираме, че това е добавка към храната. А защо имаме нужда от тази добавка за храната? Е много добър въпрос, защото ако трябва да сравним, аз пак ще използвам всъщност една фраза от детството или по-скоро от ранните ми години като експерт. Баба, ти само хранителни добавки е пила, която много често използваме в ежедневието. Всъщност моята баба е пила хранителни добавки в точния случай, но като трябва да погледнем времената преди 50 години и сега, те са изключително различни. Какво означава това? Преди много години, както си спомняте, всяка къща, всяка баба си имаше градинка, някои от тях дори отглеждаха животни, в което за нас гарантираше богатия състав на нутриенти в дадената храна. А в момента, ако трябва да погледнем, продължителността на живота е много продължена благодарение на медицински напредък, благодарение на икономически напредък и съответно
ние имаме нужда от повече ресурс, т.е. повече храна. Тази храна съответно трябва да бъде форсирана да се отглежда по-бързо, което води до изтощаване на почвите. И в последствие в бедни на нутриенти храни. Да. В същото време индустриализацията, замърсяването на въздуха води до натрупването на тежки метали в почвите, както и в нашия организъм. И не на последно място, огромното количество стрес, което ние сме изложени в всекидневието си. Това означава, че ние форсираме нашите тела да работят едва ли не под налягане и съответно те имат нужда от повече нутриенти, които съответно в храната са недостатъчни. Даже те всъщност за... въобще не присъстват почти в храната. Не, че имаме нужда от повече, ние имаме нужда от, въобще от нутриенти, които имаме не можем да си набавим. Имаме нужда от качествени нутриенти, така, които са лимитирани в консуматорското общество, да. В момента, колкото и тъжно ми е да го кажа така. Но със сигурност са ни нужни повече нутриенти, защото ние, нашето ежедневие вече не е примерно 8 часов работен ден, както знаете, всички работим много повече. Спим по-малко, по-некачествено, да. По-некачествено и това води до по-високи нужди на организма от нутриенти. Това важи и за децата, предполагам. Абсолютно. Абсолютно важи и за децата. Ако трябва да си спомним детството, нашето детство беше доста спокойно и изпълнено с игри, докато не мога да кажа същото за това на нашите деца, като майка на две момичета. Да. Тяхното ежедневие, също техния работен ден, ако можем да го определим, също е доста дълъг и съответно те имат нужда от повече нутриенти. Да. Добре, хранителните добавки, които заливат пазара, пазара има адски много хранителни добавки. Кой решава каква хранителна добавка трябва да има, да предложи на клиентите? Вие като човек, който стоите зад процеса на определяне на съставките и как формулатор, нали, така, как трябва да изглежда една хранителна добавка, дайте ни някаква информация от кухнята, както се казва. Всъщност на пазара е залят наистина с много хранителни добавки. И е много трудно човек да разбере точно така. Какво точно да избере. Тук аз лично съм много благодарна на нашите партньори, доставчици и производители на суровини, защото те влагат изключително много голям ресурс в клинични изпитвания, за да могат да докажат ефективността на суровините, които произвеждат. Какво означава това? Едно клинично изпитване може да струва от средно 400 000 евро до 4 милиона, в зависимост от неговата сложност и броят на участващи в него. Като съответно, след като ние имаме клиничните изпитвания на даден съставка, ние сме сигурни за неговата ефективност. Затова ние от Фитофарма залагаме на клинично изпитане съставки и доказан произход, да. Както за бранда Криликсиран, който само да вметна, маслото от Крил Суперба 2 има над 60 клинични изпитвания в момента за различни здравни ползи. Добре, тук веднага се хващам за последните думи. Всъщност, помагат ли хранителни добавки за това да не се разболяваме и кои са стъпките ефективно, които ние трябва да извървим, за да се подложим на превенция срещу най-масовите сезонни разболявания, да кажем? Превенцията е изключително важна. Първо искам да обърна внимание, че е много важен баланса и осъзнаването. Да. Аз имам една много любима дума – осъзнаването. Защото за здравословен начин на живот и превенция, първо всеки може да каже, че трябва здравословно хранене, движение и намаляване на стрес, добър сън. Да, това звучи малко като мантра вече, защото никой не мога да го изпълни почти. Да, това е много имагинерно, нали, така казано. И тук отново встъпват хранителните добавки, които спрямо нуждите на организма, ако приемаш правилните добавки, те ще увеличат необходимите нива на нутриенти в твой организъм и съответно ще намалят честотата на заболяване. Тук искам да вметна, че е препоръчително да има консултация с специалист, да. И извършване на лабораторни изследвания, за да може да се установи точно кой нутриент е дефицитен. Защото много често ние, примерно, чуваме от приятели, аз съм дефицитен на витамин D, ама знаеш, че всички имат дефицит на витамин D, което не е много далеч от истината, но в същото време при някои хора не е толкова голям дефицит и набавянето на голяма концентрация витамин D не е толкова необходима.
Съвета ви хората да се обръщат към лекари и да си направят консултация преди да започнат да пият хранителни добавки, изключително адекватен. Аз бих искала да стигна до повече хора. Правят ли го според вас масово хората или просто се доверяват на препоръка на една жена каза, това искам, онова искам. Аз много често примерно виждам в аптеките хора, които стоят пред огромните щандове с хранителни добавки и все едно си избират обувки. То аз горе-долу и аз съм правила така. Това не е правилно, предполагам. Може ли да бъде опасна една хранителна добавка? Защото малко имаме в представата си, че като е хранителна добавка, тя може би не е толкова потентна или няма какво толкова да ни навреди, но то не е така всъщност, нали? Всъщност не е така, да. Реално, както започнахме темата за моята професия като фармацевт с формулатор, аз не само обръщам внимание на активни съставки в една формула, но също така с моя екип следим и за регулаторното изпълнение на всички норми. Съответно, витамините и минералите имат горни граници и препоръчвани дневни дози, които са посочени от Европейската комисия. Съответно, във всяка държава има флуктуация спрямо хранителния режим, спрямо климатичните условия. Да. И тук, например, мога да кажа, омега-3 е изключително дефицитно в 98% от популацията на планетата. Това е установено отново с клинични изпитвания, т.е. по-голямо количество омега-3 не би ти навредило, докато витамин А, витамин Д, това са маслолистови разтворими витамини, които не се изчистват от организма с водата. Т.е. ако взимаш по-голяма доза, а не ти е необходима, стигаш до интоксикация на черния дроб в един момент, хипервитаминоза. Т.е. вашата препоръка е хората преди да посегнат към хранителна добавка да се изследват. Липсва ли им всъщност този нутриент, който тя предлага или не? И в какъв мащаб им липсва? Моят съвет е точно това, така да постъпи всеки един пациент, потребител, за да може да е сигурен каква точно е неговата необходимост. Добре, преди малко си говорихме за напрегнатия начин на живот. Ние всички сме в тази месомелачка, но вашите наблюдения какви са по отношение на това какви минерали и нутриенти въобще ни липсват най-много? Наистина. Най-дефицитният нутриент, както отбелязах, е омега-3. Извън него, друго какво ни липсва? Витамин D също е доста дефицитен. Тук пак има един мит, че витамин D трябва да се суплементира само от септември до юни. Дефицитът на витамин D също е много голям. И да, ние имаме слънчевите лъчи, ги приемаме в летните сезони, но ние предимно се крием на климатик и съответно не сме изложени достатъчно на слънце, за да синтезираме достатъчно витамин D, за да ни стигне за цялата година напред. Да. Това отново питам, пак се отнася и за децата, предполагам. Да, абсолютно също и за децата. Добре. Може би ще повторим въпрос, ако ви питам сега, но какво конкретно правите вие във вашата работа и кои са формулите, в които се концентрирате най-много? През годините... За мен много трудно да говоря за това, защото за мен е ежедневие. И да но го за другите хора не е, да. Да го визуализирам точно ми е трудно. Но процесът започва от идеята за каква здравна полза трябва да бъде добавката, какво точно трябва да сложим в него. След това преминаваме към научни. А как решавате каква е здравната полза, която трябва да адресирате? Ами примерно адресираме когнитивна функция, защото на много... От нас ни липсва фокус, защото отново, в резултат на стреса. Ти не можеш да си примерно 20 часа нон-стоп на штреки да правиш някакви неща. Да правиш някакви неща и да очакваш да си фокусиран през цялото време или да си фокусиран всеки ден от годината. Примерно решаваме, ще правим добавка, която таргетира за когнитивната функция. След това пристъпваме към съответно селекция на активни съставки, които са базирани отново на научни данни. Като тук пак искам да отбележа това, че много от нас не правят разликата между екстракт и екстракт. Примерно, както вие казахте по-рано, отиваш в аптеката и гледаш, да речем, екстракт от невен, който има лутеин, но не е квалифициран колко лутеин има и съответно ние искаме да си подсилим очите. И тук е много важно
точно тази разлика да правим и да търсим правилните добавки. Дали със съвет с специалист, защото много от нас, между другото, аз съм много впечатлена, че много от младите активни хора вече са изградили едно много критично мислене и могат да направят добра селекция на нутриенти, които да приемат. Да. Това може би в особена сила важи за магнезия, аз съм забелязала около нас, защото има хиляди форми и наблюдението ми е, че много хора не знаят всъщност към коя да посегнат, защото има такива, които са по-лесно усвояеми, други не. И от тук проистича въпроса, всъщност човек, ако иска да прочете и да се запознае, къде да търси информация, интернет е необятен, може би първо научни изследвания да търси или нещо обобщено. За мен първата стъпка е съвет с специалист, да. Абсолютно. И след това вече при нужда и желание от самия потребител да се информира в детайл, да потърси научни данни, т.е. научни публикации. Не статии, тип PR статии и така нататък, да. А по-скоро научни данни. Да, научно базирани. Добре, може би последен въпрос, супер практичен. Идва зима, всички сме спрели да пиеме витамин D, защото той се пие, т.е. почваме сега да пиеме, лятото не го пиеме. Какво всъщност трябва да правят хората, за да могат да се запазват максимално здрави в един сезон, в който това е малко трудно? Какво бихте препоръчали? Първо, основните неща, както ги споменахме, да. Имагинерната формула, балансирано хранене. То това също е малко неясно, защото един смята едно за балансирано и здравословно, друг друго. Но аз бих препоръчала това, което аз лично бих препоръчала, е качествени хранителни добавки с клинични изпитвания зад тях. Съответно, това ни дава една сигурност и една прозрачност. Като тук искам да отворя една скоба. Например, всяка една партида криликсир, която ние произвеждаме, след това можем да върнем произхода от коя точка на океана, точно от коя риба ловена, да. От кой крил, от кой крил регион, също, да. Е ловена. За мен е много важно да има прозрачност от производителя, за да може потребителя да е сигурен в качеството на един продукт. Добре, и освен това, повече цитруси. Има ли витамин С в цитрусите? Има витамин С. Продължават да имат. Добре. Значи, може да ядете портокали, може да ядете лимони, колкото искате. Да, много хубаво. Витамин С, антиоксиданти, всякакви плодове са препоръчени. Добре дошли. И повече разходки в планината, защото иначе въздухът е ужасен. Продължаваме с популярните въпроси. Какво всъщност представлява крил и как вие сте решили да извличате суровина от него? Той на какво е богат? Какво ни дава? Крилът е миниатюрен зоопланктон, който прилича на скаритка, да. Който се лови в Антарктическия океан. Съответно, ние решихме да го използваме поради неговата молекулна формула, която е не само има не само наличие на омега-3, но на фосфолипиди, на астаксантин и холин. Всяка една от тези съставки има своята функция в тялото. Които за това сме се базирахме първите 6 продукта на отбрана на криликсир върху основните съставки. Тоест, те имат клинично доказани функции за чернодробна детоксикация, за подобряване на имунната система, за здравето на очите, както и за имунитет, за подобряване на метаболизма. Точно това е причината, заради която ние стъпихме върху крилът за производството на криликсир. Между друго, това е изключително сложна задача и, както мога да го нарека, е висш пилотаж. В момента в световен мащаб само ние произвеждаме такива капсули, които са на основата на крил, смесени с клинично изпитани, прахообразни съставки. Което очакваме също и одобрение на патент. Имаме заявка за патент за тази технология. Между другото, ние доста години така не усещахме, че нещо кой знае какво сме направили, защото за нас това е ежедневие, да правим ефективни формули и ефективни хранителни добавки. Но обратна връзка от наши партньори, наши конкуренти в световен мащаб е, че това до момента никой друг не може да го прави, освен Фитофарма.
Добре, т.е. едно малко същество, някъде много далече, се появява тук под формата на тази добавка. Да, която и ни... само да добавя, освен самия химичен състав, също сме обърнали внимание на екологичното ловене на крилът, защото той не бива преработен. Първо, да погледнем, в Антарктика няма замърсяване с тежки метали, което е изключително важно и голям проблем с рибените масла. Да. И по този начин то се лови екологично, практически няма замърсители в него и съответно ние също сме екосъобразни. Оттам също сме заложили на екологична опаковка, която всеки един компонент може да бъде рециклиран. За нас също това е една голяма тема, защото ние, аз също така уча децата си, че ние сме известно време ще населяваме планетата, но тя ще остане и след нас, за поколенията след нас. И според мен ние трябва да направим така, че да възстановим малко тази планета, защото доста сме направили да я разрушим. На пазара, както казах преди малко, има хиляди продукти, най-различни, всички под шапката на хранителни добавки. Как да различим, т.е. по какво се различава маслото от крил от останалите рибени масла? Разбрах вече, че се лови в екологично чисти води, няма замърсявания, но профила на самото масло, на суровината, която всъщност вие предлагате на хората, с какво е по-различно от останалите? За какво трябва да, всъщност, да знаят клиентите, които си купуват? Всъщност от фармацевтична гледна точка, като погледнем омегите на пазара, има три големи групи. Едната са триглицериди, втората група са етилови естери и третата група са крилопродукти, като първите са омега-3, които са свързани с триглицериден гръбнак, след това са омега-3, свързани с етилов естер гръбнак и след това вече в крила имаме омега-3, свързани с фосфолипиден гръбнак. Тук голямата разлика е как те се усвояват в тялото. Да. Съответно, клиничните изпитвания доказват, че крилът се усвоява от тялото 2 до 3 пъти по-добре, отколкото другите форми на омега-3, което съответно е субективно спрямо всеки метаболизъм. До това казваме 2 до 3 пъти. Триглицерида е натуралната форма, която се намира в рибата, а етилови естер са обикновено концентрати, които много често намираме на пазара и може би там водим, има малко объркване съответно, защото ние гледаме на етикета едни големи количества омега, които всъщност не се усвояват толкова добре от самия организъм. Да. Докато в крилът усвояваме много по-добре и влияе много по-добре на организма. Между другото, аз тук мога ли да вметна, че обратна връзка, която получаваме от наши потребители на Криликсир, е изключително ласкава за мен. И всички казват, че получават, усещат много добър ефект за много кратко време, което не са го усещали преди при приемане на други добавки. Тоест, вие най-вероятно е заради този състав на маслото фосфолипиден, а не триглицериден. Точно така, да. Фосфолипида, аз може би тук пак ще изпадна малко детайл, клетката, ако се върнем в 8-ми клас, да. Какво е клетката урока, клетката има, клетъчната мембрана е създадена от фосфолипиди. И съответно, за да се отвори тази клетъчна мембрана, за да поеме дадена активна съставка, тя трябва да има дадения сигнал. Тоест, ние с маслото от крил, което е с фосфолипиден гръбнак, ние успяваме да внесем активната съставка на клетъчно ниво. Даваме правилен сигнал, правилен разпознаваем. Разпознаваем сигнал, който казва на мембраната, моля, отвори се, за да може да влезе активната съставка и по този начин ние действаме на клетъчно ниво. Да. И доколкото ми е известно, те са доста полезни за когнитивната функция. Чела съм така. Тоест, това е едно течение, което в момента е много модерно и нужно, може би. Да. Вследствие на COVID започнаха много проблеми с когнитивната функция и сърдечно-съдови проблеми, както и много от болидовете имаха проблеми с черния дроб съответно. Когницията е изключително важна тема, защото ние, както трябва казва по-рано, ние трябва да сме на штрек много по-голям диапазон от време.
И затова трябва да поддържаме нашата когнитивна функция. Омега-3 имат изключително широк спектър от функции и една от тях е когнитивната функция. Затова, може би тук е момента да вметна, че предстои да пуснем на пазара продукти за когнитивната функция, за енергиен буст, както модерно се каже, който е без кофеин, за един от моите любими теми е репродуктивно здраве, цяла серия от продукти, които са фокусирани от фертилитета до бременността, което е разделен по триместри, което много трудно може да се намери на пазара. И след това за лактация, така нареченото здравословно старение също или периода на менопауза. В тази продуктова линия на Криликсир ще обърнем внимание и на мъжкото здраве, т.е. мъжкия фертилитет и мъжкото здравословно устаряване. Да. Защото те се съчувстват пренебрегнативно. Да. Ето и виж, устареете здравословно, няма страшно. Това беше от нас с Мила Вачева. Надявам се да ви е било интересно. И бъдете здрави, ходете на чист въздух, пийте си хранителните добавки, които сте проучили и сте прочели научните изследвания за тях. Консултирайте се специалист. И аз ще протокали и ще се видим пак. Чао!